Те отдавна не са това, което бяха преди време. Допреди няколко години бродеха из кошмарите. Сега омагьосват фантазии. Вампирите се превърнаха в истинската нова мания на модерната култура. Завладяха и литературата, и малкия и големия екран и изглежда наистина ще са безсмъртни, поне за сега. Със сигурност не са пропуснали да докоснат и вас, поне като новина, дочута от някъде или филмов плакат, който ви гледа от билборда срещу вас. Особено тази седмица, когато изречението, което се повтаря навсякъде, е едно: вечността е само началото. Рекламното изречение от новия филм по сагата на Стефани Майер «Здрач. Зазоряване. Част първа». Най-главозамайващо успешната поредица за вампири, екранизирана някога. Премиерата на лентата беше вчера, а днес феновете на Едуард и компания имат нов повод за празник. Осигурява им го списание «Браво». От днес навсякъде, където се продават вестници и списания, фенпирите, така се наричат феновете на вампирите, ще могат да открият специалното издание «Браво плакати», посветено на Здрач. Издаването на подобни броеве се превърна в традиция за Браво с премиерата на всеки нов филм от сагата. Тазгодишното издание обаче е малко по-особено. Първо, то съдържа уникална по рода си настолна фоторамка с снимки за смяна и второ е очаквано добра комбинация от две заглавия в едно. От едната страна този брой на Браво плакати е посветен на Здрач, а от другата на дневниците на вампира, телевизионния сериал, който създаде нови любими безсмъртни и ни накара да се гордеем с главната актриса Нина Добрев, българката, която е новата световна суперзвезда. Ако сте фенове на някоя от двете вампирски истории, със сигурност нямате нужда от повече информация. И все пак, броят на плакатите в това издание на Браво наистина е внушителен. По един мега плакат, 4 супер плаката и 6 плаката за всеки от двата филма. Място на стените на феновете ще намерят не само главните герои от двата филма, а и някои от любимите второстепенни персонажи. Подобна колекция наистина не се предлага никъде другаде. Разгледайте я на www.bravo.bg. На уеб страницата на списанието ще може да видите и споменатата фоторамка с 8-те снимки за смяна. Разбира се, в нея може да поставите и ваша собствена снимка. Ще е перфектно, ако сте се увековечили като вампир на последния Хелоуин. Ако пък предпочитате четенето пред снимките, проверете специалната пакетна оферта за 4-те романа от поредицата Здрач на Egmont България. Толкова милиони читатели не могат да грешат.